Статистически погледнато, всеки изгледан клип от този канал повишава шансите за повече точки на националното външно оценяване, а всяко абониране, харесване и коментар от теб увеличава вероятността да се появяват още полезни видеа тук в канала. Логично, нали? Днес ще разберем какво е това вероятност, като разгледаме една от последните важни теми, а именно статистика и вероятности. Първият вид задачи, който ще разгледаме, са тези, в които имате някакви данни, т.е. такъв статистически ред, в който може да търсите медиана, мода или средно аритметично. В този случай търсите медианата. Първото нещо, което трябва да направите, е да подредите числата в възходящ ред. Така че си ги записвам едно след друго. Когато си ги запиша, си ги задрасквам, защото много често се случва да пропуснете някое или да запишете няколко пъти, така че наистина внимателно си подреждате по възходящ ред. 1, 2, 3, 7, 10, 11, 12. И пак проверете. 11 сме го сложили, 12, 7, 10. Това са колко числа? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Проверявате пак тук горе колко числа са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 числа. Задължително проверете двойна проверка тук, защото ако допуснете грешка от самото преписване, наистина е доста глупаво. Така че внимателно си подреждате числата по възходящ ред. И сега намирате медианата. Медианата, както в геометрията, знаете, разделя срещуположната страна на две равни части. Така и тук имаме среда, т.е. търсим средата на този статистически ред. Средата виждаме, че е на точно този елемент, който е 7, защото в ляво и вдясно от него остават еднакъв по брой елементи. Когато имаме нечетен брой елементи, както в случая, медианата е самото число, което остава по средата, т.е. тук медианата е 7, но ако имахме статистическия ред 1, 2, 3, 4, тогава медианата щеше да бъде в средата са тези числа 2 и 3, така че медианата е средно аритметичното на средните числа, т.е. 2 плюс 3 средно аритметично, така че делите на 2, става 5 делено на 2, 2,5 ще да бъде медианата тук. Добре, и сега четем условието. Кое число трябва да се добави към този ред, така че медианата на новия ред да бъде 8. Тук имаме медианата, че е 7, защото е с нечетен брой елементи, т.е. тук броя на елементите е 7. Ако добавим друго число, то елементите ще станат четен брой и тогава медианата ще бъде средно аритметично на средните две числа. Така че какво реално целим да намерим? 7 с кое число трябва да се събере, защото 7 така и така си е в средата, като го разделим на 2 да се получи 8. Защото новата медиана искаме да е 8. Умножаваме си на кръст или просто умножаваме по 2, както ви е по-лесно. 7 плюс хикс е равно на 16. Тоест, хикс се получава да бъде 16 минус 7, което е 9. Защото като добавим ето тук 9, ще стане медианата 7 плюс 9 делено на 2, което е 16 делено на 2, точно 8. Тук ще отделя време да дам и друг пример, в който да упражним още веднъж какво е медиана, като добавим мода и средно аритметично. Ако имате редицата от числа 2, 1, 3, 1, 1, 3, 5, 4, това са 2, 4, 6, 8 елемента. Първото нещо, което трябва да направите, е да си ги подредите по възходящ ред. 1, 1, 1, имаме 3 единици, една двойка, две тройки, една четвърка и една петица. Внимавате да ги подредите по възходящ ред правилно, без да пропуснете нито едно от числата. Виждаме, че тук са четен брой елементи, затова медианата ще бъде средно аритметично на средните две числа. В средата числата са 2 и 3, така че медианата ще бъде 2 плюс 3 върху 2, което е 5 делено на 2, 2,5. Модата е това число, което се повтаря най-често, т.е. най-много. В случая модата е единица, защото я имаме 3 пъти. Ако
имахме още веднъж тройка, тогава модът ще бъде и 1 и 3. Модата, за разлика от медианата, може да бъде две числа. Медианата е винаги само едно число. Или е едното число, което е в средата, или е средно аритметичното, което се получава от средните две, но пак това, което се получава, е само едно число. И сега стана средно аритметично, отбеляза се с хикс. И отгоре една чертичка. Как ще го сметнем? Имаме 3 по 1, 3, плюс една двойка, плюс 2 по 3, 6, плюс 4 плюс 5, което е 9, като разделим на общия брой 8. Става 20 върху 8, делим на 4, става 5 втори, което отново е 2,5. Тук по случайност медианата и средноаритметичното са еднакви. Следващата задача е от темата вероятности. На клавиатурата на телефона има 10 цифри от 0 до 9. Вероятността случайно избрана цифра да е четна и по-голяма от 3, каква е? Ето тук съм извадила формулата, която имате в листа с формули, че вероятността от дадено събитие А е равна на броя на благоприятните случаи върху броя на възможните случаи. Винаги вероятността е число между 0 и 1. Тоест вероятността да имаш приятел десетокласник, който ще се явява на него, е между 0 и 1. Така че сподели това видео с него и ти гарантирам, че ще ти благодари после, за да знае как се решава тази задача. И останалите в видеята. Така, имаме P е равно на вероятността случайно избрана цифра да е четна и по-голяма от 3. Между 0 и 9, кои са тези цифри, които са четни и по-голями от 3? Ами това са 4, 6 и 8. Т.е. това са 3 цифри от общо 10. Т.е. става 0,3, което е отговор Б. И достигаме до най-интересните задачи за някой от вас или най-трудните, сега ще видим. Имаме: в цветарски магазин разполага с 25 рози и 18 карамфила. По колко начина може да сме правили букет от 5 рози и 2 карамфила? За да разберете какви са тези символи и числа тук, ще направим кратко въведение в тези изрази: пермутация, вариация и комбинация. Основното нещо, което трябва да знаете за пермутациите, е, че при тях редът е от значение и се използват всички елементи. Това какво означава? Че ако имаме, например, в задачата по колко различни начина могат да се подредят трима души в една редица, това е пермутация от 3 елемента, което е 3 факториал и се намира като започнем 3 по 2 по 1. Т.е. умножаваме 3 по 2 по 1, докато не стигнем до единицата. Т.е. намаляме с 1 всеки следващ множител. Ако имаме, например, задачата на подредете 5 книги на един рафт, това ще бъде пермутация от 5 елемента, което е 5 по 4 по 3 по 2 по 1. Защо е пермутация? Защото използваме всички 5 книги да подредим. Като при вариация използваме част от елементите, т.е. ако имаме 10 елемента, използваме само 3 от тях. Това се смята като започнем от 10 и намаляме се на всеки следващ множител, докато не станат толкова множители, колкото използваме в задачата, т.е. 3 множителя. И комбинация 3 от 10, ако имаме, т.е. комбинация от 10 елемента, трети клас така се нарича. Аз ще ви покажа по формулата вариация от 10 елемента трети клас върху пермутация от 3 елемента. Има и други формули, така че може да си използвате, която ви е най-лесно. Ще запиша, че вариация от 10 елемента трети клас е 10 по 9 по 8, пермутация от 3 е 1 по 2 по 3. Тук може да съкратим 2 с 8, 4, 3 с 9, 3. Става 30 по 4, 120. Важното при вариация и комбинация е, че при вариация редът е от значение, при комбинация не е от значение. Задачи, при които има значение подредбата, са най-често задачи свързани с цифри, кодове, пароли и най-различни подобни задачи.
Докато при комбинация най-често задачите са свързани с някакво комбиниране, както задачата, която беше преди малко с розите. Най-често задачите са с някакъв жребий, тегляне на топки от различна кутия, така че задачи от този тип са комбинация. Връщаме се към задачата с розите и карамфилите. По колко начина може да се направи букет от 5 рози и 2 карамфила? Няма значение подредбата, дали ще сложим първо розите или после карамфилите, или първо карамфилите, после розите. Няма значение, така че е комбинация, директно отпадат и в подточка. И сега, много важно, щом имаме думичката и означава умножение. Ако думичката беше или, щеше да е събиране, така че това го запомнете. Имаме или, това е събиране. Имаме думичката и, така е, че е умножение. Подточка. 14-та задача. Тук вече е ясно какво е мода. Модата е най-често срещането. Най-често срещаното в конкретния случай са какво? Броят ученици, които взимат стипендия, най-много са 5, които взимат по 25 лева стипендия. Така че модата на данните от тази листа е 25, защото е най-често срещаното. В Балкански шампионат по гимнастика участват 20 спортисти от 3 държави, 8 от Румъния, 7 от Гърция и останалите са от България. Колко са от България? 8 плюс 7 – 15, общо са 20, така че остават 5 от България. Редът на представянето им се определя с жребий. Каква е вероятността български гимнастик да стартира първи? По-горе, вече казахме, вероятностни събития се намира като отношение на броя на благоприятните случаи върху общия брой. Т.е. имаме 5 върху общия брой 20. Делим на 5 и е 1/4. Тук казахме, че за вероятност винаги е число между 0 и 1. Ако получите вероятност 20, значи някъде нещо сте сгрешили. Винаги е число между 0 и 1. В една фирма работят 7 работници с заплати 1250 лева. Двама специалисти са заплати по 1820 лева. И един ръководител с заплата 2360 лева. Трябва да намерим средната заплата във фирмата, затова директно си ги записах по този начин и трябва да ги разделим на общия брой. Т.е. събираме всичко и делим на броя, който е 7 плюс 2 – 9 плюс 1 – 10. 7 по 1250. Това трябва да си го сметнете отстрани. 7 по 1250. Смятате си 7 по 125. 7 по 5 – 5 и 3 0. 7 по 2 – 14 и 3 – 17. 7 и 1 0. 7 по 1 – 7 плюс 1 – 875 и си добавяте едната 0, т.е. там 8750 плюс 2 по 182, направо може да го сметнете, това си е 4, 2 по 8 – 16, 6 и 1 0, 2 по 1 – 2 и 3 става с едното 0. Добавяме си нулата плюс 2360 върху 10. 8750 плюс 3640 плюс 2360. 0, 5 плюс 4, 9 плюс 6, 5 и 1 0, 8 плюс 6, 14 плюс 3, 7 и 1 0, 9 плюс 3, 12 плюс 2, 14. Т.е. става 14750 върху 10, което е 1475 лева. За някой най-вероятно ще е смешно, че така си разписвам отстрани, но това трябва да направите и на националното външно оценяване. Пиша го за тези, които имат нужда да си припомнят как се умножават числа. Така че отговора е подточка. Ако знаеш как се смятат, може да си скипнеш тази част. Хайде да видим дали има футболни запалянковци. В следващата задача имаме следното. В едно футболно състезание участват 10 отбора, като всеки от тях трябва да изиграе по един мач с всеки от останалите отбори. Колко мача общо ще бъдат изиграни в това първенство? Най-вероятно си е просто
стандартно състезание, в което няма значение кой с кого ще играе. Просто трябва да се изиграе всеки с всеки матч. Така че казахме, няма значение подредбата, така че от общо 10 отбора мачовете се играят от 2 отбора. Така че смятаме 10 по 9 върху 1 по 2. Става 5 по 9, 45. Това е първият начин, по който може да се реши. Втория начин е 10 отбора трябва да изиграят матча с още 9 отбора, защото 10 отбор няма да играе матч с себе си. Но тъй като в тази бройка влизат мачовете, в които 10 играе с 9 и 9 играе с 10, реално това е един и същи мач. Дали Левски ще играе с ЦСКА или ЦСКА с Левски, това е едно и също. За да махнем тези повторения, ги делим на 2. Става 90 делено на 2, 45. И отново имаме средно аритметично. Особено сега в края на годината, това ще ви е любимата сметка. Имаме 2 слаби оценки, плюс 3 средни оценки, плюс 7 оценка добър, плюс 4 петици и 9 шестици. Всичко това го делим на броя ученици, т.е. 2 плюс 3, 5, плюс 7, 12, плюс 4, 16, плюс 9 делим на 25. Сега смятаме 4 плюс 9 плюс 28 плюс 20 плюс 9 по 6, 54 върху 25. Да не забравяйте да си припомните таблицата за умножение, защото е много важно. Става 115 делено на 25 и смятаме 115 делено на 25. Колко пъти 25 вибира в 115 без остатък? Това са 4 пъти. 15 вече не може, така че слагаме запетайка, добавяме една 0 и 150 делено на 25 е точно 6. Тоест 4,6. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ви отговоря в коментара. Поздрави и успех!